Българката Спаска Митрова, която прекара повече от 2 месеца в македонски затвор, беше освободена тази сутрин. Митрова е била освободена предсрочно заради добро поведение. На 30 юли Спаска Митрова беше отведена насилствено от дома си от македонския град Гевгелия, за да излежи 3-месечна присъда в затвора в Скопие. От къщата на Спаска Митрова сега включваме Светослав Иванов. Добър вечер, Светлин. Добър вечер. Какво е настроението в дома на освободената българка? Въпреки че тук всичко изглежда спокойно, наистина емоцията е голяма за това семейство, защото в интерес на истината в последните седмици, особено майката на Спаска Митрова, беше позагубила надежда, че дъщеря й може да бъде освободена предсрочно, и затова тази сутрин, когато тази новина е била съобщена от българското посолство в Скопие на семейството, това, меко казано, е бил много емоционален момент, но да разговаряме с Спаска Митрова. Спаска Митрова, добър вечер. Добър вечер. Как си? Добре, Цяло лято говорихме за теб по новините. Сега за първи път можем да те видим. Как се чувстваш? Със здравието не съм баш добре. Значи от началото, когато влизах в затвора, до сега не бях добре със здравието. Сега ще отида на контрола и ще видим какво ще става. Къде ще отидеш на контролен преглед? В София. Искам да ти задам един много прост въпрос, но който е така много важен. Ти си македонка, нали? Не. Аз съм българка. Защото, ще ти кажа, първият път като дойдохме тук в Гевгелия, твоят град, хората тук в Гевгелия ни казаха, че ти си македонка и си взела български паспорт, защото България станала член на Европейския съюз. Не е вярно. За това. Защо не е вярно? Не е вярно, защото потеклото, което ми е българско. Е българско. Не е македонско. Ти изтъкваш тези неща. Затова те питам, как се държаха с теб в затвора през тези 2 месеца? С мене правата, които ми следваха от службата, значи не ми бяха спроведени. Лекарска помощ, лекарска нужда не ми беше дозволена. Имах достатъчна помощ от затворниците от затвора, от женския затвор. Затворниците ти помагаха, но не администрацията на затвора, така ли? Да. Аз си мислих, че питайки те как се държаха с теб в затвора, ти ще си имала проблеми точно с затворниците и това ще ни разкажеш. Но се оказва обратно. Не, с затворниците съм нямала никакви проблеми. Имах с службата, с една командирка от службата. Какъв беше проблема? Проблема, тя и сметаше това, че съм българка. Че си българка. Какво ти казваш? Тя ми казваше аз да взема пушка и да се убия, защото съм българка. И защото се произнеса явно. И се декларира като българка. Като българка. Майка ти Сузана ни прави някакви знаци. Сузана, ела. Ела на масата, заповядай, не се притеснявай. Не се притеснявай. Кажи, приятно ми. Приятно. Запознахме се за първи път преди 3 месеца. Кажи, какъв знак ни направи? Страхуваш ли? Исках, не се страхува, исках само да подсетам да кажа на почетък, когато беше в затвор, от социални центъри беше пущена жена да малтретира. И колко беше она изплашена, самата знае, това да биде кажено в явността, zato što им ще и пущен обясни по-добро, ти беше там, като знаеш как. Благодаря ти. Благодаря. Значи това беше от началото. Имаше пуснато жена от затвора, значи затворник. След това беше премахнана от стаята. Когато казах какво стана, беше премахнана в друга стая. Тя се е заяждала. Имало ли физическо насилие? Не, психическо. Психическо не. Като ги говориш тези неща тук, как мислиш, че ще продължи живота в Гевгелия? Този хубав македонски град. Хубав в истинския смисъл на думата. В момента искам само да се връщам дъщерята. Това ми е първото и основното. Къде е дъщеря ти сега? Не знам. Значи днес веднага, щом излизна от затвора, бях в полицията, защото бех съветувана, трябва там да отида и да си търся дъщерята, защото там ми беше отземена, когато ме вкара в затвора. Бях с присъда
И когато стигнах там в полицейската станица, полицаецът ми беше доста агресивен спрямо мен и казваше: да, добро те знам кой си, защо си тук, няма какво да търсиш тук, няма никакво дете, оди си в социалния център, оди си в съда, нас не ни интересува нищо. Аз казах: вие ми отземате дъщерята, сега искам да се връща. Да напомним на нашите зрители, които може би не са проследили твоя случай, че именно проблем с твоя бивш мъж и това, че ти не го допусна да види детето, според съда, е причина да бъдеш карана в затвора и да бъдеш изведена насилствено от дома си на 30 юли. Значи това не е вярно. Това е македонската позиция, това чухме. Да, това не е вярно. Решението сега пак ще търся къде е решението, къде, на кое място, кое време съм го приемала това решение, за което бях осудена и бях вкарана в затвор и отлежих казната затвор 2 месеца и 8 дена. България и Македония са две съседни държави. Знаеш, това не е нужно да ти... Страни от всички исторически клишета, които чуваме и в България, и в Македония, си стана причина обаче България да окаже малък или голям натиск върху Македония. Усети ли си този натиск? Ти усети ли го вътре в затвора? Честно. В затвора? Не усещах никакъв натиск, защото беше праведно. Значи, България само ги търсеше правата, моите права, които са като българин. Защото тия ги газат правата на всичките българи в Македония. Това е същината за моя случай. Добре, можем да си говорим още много. Ще се опитаме да го направим утре в сутрешния блок. Аз ти благодаря. Оставяме те да си почиваш. Благодаря ти, че ни покани в къщата си. Разделяме се от Гевгелия, освен ако нямате някакви въпроси от студиото, въпреки че всички въпроси ще бъдат зададени утре в тази сутрин на BTV. По-скоро един призив към македонските власти да върнат обратно на майката дъщеря й, защото тя трябва да бъде вкъщи при майка си. Благодарим ти, Светлю. Светослав Иванов на живо от дома на освободената днес българка Спаска Митрова, която прекара 2 месеца в македонски затвор и по думите е с влошено здраве, като там не е получавала лекарска помощ.